Собствениците на земя би трябвало вече да са получили своите ренти за приключилата стопанска година. И както винаги, по това време на годината се появяват анализатори и прогнози. Какъв е размерът на рентите? Ще има ли движение в цената и на къде? На този въпрос дори сериозните анализатори отговарят доста предпазливо, а мненията им често се разминават. Най-опростенчески погледнато, нивото на рентите зависи от добивите в съответната година, от плодородието на земите в даден регион и най-вече от конкуренцията в него. Между 20 лева на декар и 100 лева получават собствениците в различните райони. Смята се, че ниските нива ще растат, докато високите ще бъдат относително непроменени. Арендаторите плащат повече за нивите и трайните насаждения и по-малко за ливади и пасища. По-висока рента могат да искат собствениците на по-големи парцели, както и онези, които сключват дълготрайни договори за аренда. Но рентата и цената на земята остават като скачени съдове. Ето и логично произхождащите от това примери. В Добрич, където цената на земята достигна 1200-1500 лева, рентата се движи между 65 и 85 лева. В Северна България цифрите са подобни. На другия полюс е югоизточната част на страната с два пъти по-ниски ренти. В Хасково, например, те държат нива от едва 20 до 35 лева за декар. И като потвърждение за липсата на правило, приложимо във всички области, драстично се разминава, например, цената на земята в Русенско – 1200 лева средно, докато рентата се движи около 50 лева. Общо взето, след поголовното увеличение на рентите, като че ли следва равновесие, с много ако обаче. Защото една лоша стопанска година едва ли може да възпре инвестиционните намерения на голям арендатор, готов да купи ниви или да даде по-висока рента от конкурента си. Впрочем, всеобщо е мнението, че субсидиите помпат както цената на земята, така също и рентите. И този процес влияе върху пазара до 90%. Иначе необяснимо става фактът, че едва в последните години цената на земята се увеличи, впрочем в рамките на прогнозните 5-10%. Дали това е таванът на поскъпване? Трудно е да се каже. Въпреки уверенията на някои играчи на пазара, които разбира се нямат сметка да прогнозират поскъпване на нивите. Да, но какво да правят парите си големите арендатори? Депозитите са смешна стъпка. Техника те имат, макар че следват тенденциите и я подновяват непрекъснато. Дали ще предпочитат да дадат 2000 лева за декар или да дават рента от 80 лева? Това е въпрос на фирмена стратегия. И все пак в основата седи въпросът за очакваната възвръщаемост на инвестицията в рамките на приемлив период. И когато се говори за възвръщаемост, някои анализатори сочат, че тя трябва да бъде 10-15, дори 20%. Иначе, кой би рискувал, казват те, да инвестира в капризите на времето в откритите ниви, където на 10 години едва 2-3 с добра реколта и добри цени на пазарите. Броят на сключените сделки на земя обаче намалява при относително запазени нива на рентите. Може би арендаторите вече уедриха парцелите си, а може би защото на пазара останаха неатрактивни малки нивици, чието собственици трудно се издирват. Формула за прогнози – ще растат ли цените на земеделската земя? Сколко и как това ще се отрази върху рентите – няма. Един бегъл поглед върху външните пазари може да прибави още неизвестни. За 5 години нивите в света са поскъпнали с 6,6%. Най-голям ръст от 2002 година насам се отбелязва в Централна Европа – 20,4%, а най-малък в Западна с 8%. Повече растеж има там, където от земеделие се печели по-добре. Погледнато в глобален мащаб, основните фактори за поскъпване на земята остават – загриженост за националната хранителна сигурност и стремежът на инвеститорите да диверсифицират портфейлите си чрез земята като един от активите им. Така че дали цената на земята у нас ще расте? Може би да. И сколко и как във времето да оставим на експертите. Още повече, както Марк Твен е казал, производството на земя свърши.